и сам, без да коментира, си пуща документите за художествената академия. И отидаха на Родопите. Такъв професор строи такъв паметник и ги събрал 5-6 студента. И понеже той, нали, е завършил каменоделното в Кунино и него го взимал, уме и да дяла и да работи. Колко им плати, не знам, но той беше там. Не си дойде в Айтос. И баща ми получава едно писмо, приет сте в художествената академия. Ко става тук, бе? Веднага телефонен разговор. Еднаки. И татко, не се ли радваш, бе? Бъди спокойно, аз. Взимал съм се изпитите, за да не мислиш, че ме мързи. Да не останеш така с обижение, че ме мързи. Съм се взел всички изпити. Но архитектурата не ме влече. Читам книга. И така, стана художник.